Велинград е сред 6-те общини в страната, чието проекти за иновативно геотермално отопление получиха одобрение. Със средствата за по-кратък от предвидения в проекта 18-месечен срок, фирмата изпълнител на проекта успя да изгради и въведе в експлоатация изцяло нова система за възобновяема енергия в общинска образователна инфраструктура в Велинград. На специална пресконференция бяха отчетени постигнатите резултати в сградата на детска градина Еделвайс. Изградена геотермална система за отопление, битово горещо водоснабдяване и охлаждане на помещенията, която се състои от вътрешни модули, термопомпи вода-вода, външен и вътрешен кръг. Външният кръг е съставен от вертикални сондажи, във всеки от които е монтиран геотермален комплект, чрез който се осигурява пренос на енергия между земята и вътрешните тела на термопомпената система. Отоплението и охлаждането на помещенията се осъществява от вентилаторни конвектори. Инсталиране и нов бойлер, който да задоволява битово горещото водоснабдяване на цялата детска градина. А с цел и осигуряване на енергиен мониторинг са монтирани средства за измерване и контрол на потреблението на топлинната енергия. Директора на детската градина Величка Манева спомена, че е истински щастлива от реализирания проект и че от 11 септември децата са добре дошли за новата учебна година. Изключително сме щастливи и много благодарни на доктор Коев, кмет на община Велинград, и госпожа Томова, заместник кмет и ръководител на проекта, че детска градина Еделвайс е една от първите детски градини, включени в този проект, и вече който е факт и работи за изграждане на геотермално отопление, охлаждане и същевременно топло подаване в помещенията, на водоснабдяване в помещенията. От Министерство на енергетиката дадоха висока оценка за работата на екипа в община Велинград. Програмният оператор в лицето на ръководителя с делегирани пълномощия на госпожа Ива Петрова провеждаше непрекъснат мониторинг по изпълнението на проекта. Оценката за мотивираността, амбицията и изпълнението на проекта от страна на сформирания екип в общината е много добро, тъй като проекта приключва напълно в срок. Това е един от 6-те проекта бенефициенти по резултат повишаване производство на енергия от възобновяеми източници, които спечелиха и бяха оценени като бенефициенти по тази схема, по тази процедура. Община Велинград в рамките на година финализира два проекта, финансирани от Норвежкия фонд, свързани с енергийна ефективност. Настоящия за детска градина Еделвайс и проекта за улично енергоефективно външно изкуствено осветление. Припомняме, че работата по изграждане на системата в детската градина започна през месец март и приключи преди дни. Финансирането е в размер на близо 575 000 лева.